Тиаго. Хубаво подаване към Рафаел Енрике. Един на един на Рафаел Енрике срещу Никола Морозюк. Това бе никак не лоша възможност за Тиаго. Първият случай, в който Георги Бушчан на вратата на киевчани бе доста сериозно. Александър Хацкевич, Александър Пантич, Виктор Циганков, Серхий Сидорчук и Евхен Хачериди. Тук никак не е лошо. Вторият най-скъп парагваец изобщо в историята на футбола в тази страна след Рохи Санта Крус. Не, Дерлис Гонсалес. Рикошет. Има ли гол тук? Не, би трябвало да има отсъдена засада. Още веднъж изпълнението. Рикошета от тази камера. Абсолютно невъзможно да бъдем категорични. Имаше ли? Тиаго. Той се пребори отлично с Владимир Шепелев за топката. Каранга. Десподов. Възможност за ЦСКА. Центриране. Великолепно изнесе. След това обаче сбърка. Не успя да комбинира нито с Жеферсон, нито с Рафаел Енрике. Центриране в наказателното поле. Това бе страхотна възможност за Артьом Беседин. Дерлис Гонсалес го намери. И ако тук Артьом Беседин бе оцелил вратата, щеше да бъде изключително трудно на Чернявска да се намеси. Много се засили, много вятъра тук. Изстрел на Морозюк, по никакъв начин не бе затруднен Георги Китанов. Топката летеше все по-нагоре. Много бързо българският вратар разбра, че тя няма да... През измах на Рафаел Енрике. Подаване към Тиаго. Няма засада тук. Това е страхотна възможност за ЦСКА. Още един пропуск на Тиаго Родригес обаче. Най-хубавата ситуация за червените от началото на двубоя. Точно час след неговия старт. Вижте позицията и на Кирил Десподов. Тук засадата бе покрита от Пиварич. Можеше да комбинира и с Десподов. Тиаго Родригес реши да играе само от тази позиция. Той бе длъжен, ако питате мен, да играе. Грешка на Денис Гармаш. Десподов влиза в наказателното поле. Кирил Десподов. Възможност за Фернандо Каранга. Не успя да овладее Каранга достатъчно добре топката и избяга около метър пред него тя. На червените. Използват всяка грешка на своя съперник те. Много добре бе намерен от Кирил Десподов. Фернандо Каранга. Реши обаче първо да укротява топката, след това да стреля. И това даде възможност на Артьом. Манолев. Удар на Манолев. Ето го първият точен изстрел на Станислав Манолев. Посрещнат с бурни овации, между другото, доха от София, за да я наблюдават привърженици на ЦСКА. Валентинато в средата на терена. Стойчо Атанасов. Свобода пред Стойчо Атанасов. Решава да играе сам. Изстрел на Стойчо Атанасов. По-скоро центриране бе това. Бланко е близо до попадение за ЦСКА. Там бе Радослав Живков. Мисля си обаче, че Хян Карлос Бланко игра с топката. Ако бе оцелил вратата тук, Бланко можеше да донесе победата на ЦСКА. Последен съдийски сигнал 0-0 между червените и Динамо Киев във втората проверка.